Хора, добре дошли в днешния епизод на Brawl Stars. Както виждате, имам доста джема, а пък съм доста малко купи. Както виждате, имам и всички болери. Ако се чудите как, просто гледайте видеото, предишното, което показвам как да си теглите Brawl Stars с как. Лайкайте, абонирайте се и ще може да си купите най-редки скини като този или ето този. Имате всички тези. Имате безплатни неща и то доста. И днес ще правим анбоксинг, но първо правим едно такова. И за днес ще правим анбоксинг на няколко яйца. И се пробвам на видео, което не виждам в TikTok. Ето така, не работи. Митик. Скин на буст. Митик. Сега е два митика. Скин на Макс. Епик. Мутация. Чудно на кой. Бел. Мутация на Бел. Епик. Как е Епик? Как е? Някой който така не игра всякакво. Сега записвам така, че и пишете дали искате да си направя куп, дето да играем. Не, така, нека да влезем при тях. Нека не знам дали ще ми приемат. Приемат това. Чакаме. А докато чакаме, вижте какъв скин има. Има експортик. Има и доста яки неща, които могат да се купуват. И е време на един голям бокс. Така. Ето ви, а пък ако липсвате и чакате да се върнат, гледайте моето минало видео и по този начин ще може да отваряте нормален бокс, биг бокс, мега бокс и най-големия бокс. Но за целта гледайте моето става предишното ми видео, където там как да се изтеглите как и ще можете да ви отпарате, ще можете да отваряте ето мега бокс. Но ако нямате късмет като мене, трябва да гледате, трябва явно да имате повече късмет. Как да имате повече късмет? Как? Като се абонирате за мой канал. Така, аз нямам късмет, а вие имате. Вижте. Може да си добре, това е диаманти. И сега ще изгубим ето това. И ще изиграем малко с нея. Ще може да играете много стари гейм модове, но ние ще играем на Showdown. Започвам. И пишете дали искате да си направим клан. Или искате да си направим клан в нормалния Brawl Stars, който не е това. Имам ги два. Но и в друго видео може и пишете дали искате да направим гивове на един видео си на Stumble Guys. Това е да
Как ты думаешь? Come get it. Ну, исполнитель вот. Hi, sugar and spice. Ой. Похоже, не может быть шум. Да. You can't resist my charm. За какой-то несомненный снизу. Сегодня ничего не может случиться. И сейчас поставили чуть-чуть. Вау! Видите? Я выбираю. Спасибо. Those aren't my name, but here's my game. Скоро 20 минут у нас. Абонируйтесь и чао. До следующего выпуска.